Спукания балон на недвижимите имоти има една важна особеност. Ако вие имате отделени настрани между 100 000 до 1 милион евро, факт е, че ако тези пари не ви трябват и ако просто ще стоят, например, искате да ги сложите в банка, по-добре купете недвижим имот с тях, отколкото да ги държите на влог, защото от стойността си те ще загубят. Но ако вие планирате да закупите имот, разчитайки, че ще го изплащате, може да се окаже, че в даден момент сумата, която имате да изплащате, ще бъде много по-голяма от стойността на имота, а имота накрая няма да струва почти нищо. Това е една важна особеност на спукания балон на недвижимите имоти. Имате ли пари, които се чудите къде да инвестирате, инвестирайте ги умно, но ги инвестирайте в имот, който няма да загуби стойност. Кои имоти ще загубят стойност в следващото видео? Ако искате по-подробно тази тема, която сега засегнах, за парите настрани и загубата, ако е ипотека, напишете един коментар, ще направя едно спокойно, подробно видео дълго и ще засегна тези неща. И не забравяйте да поздравите Бойко, убиецът на лева, и неговия приятел, кмета на Пловдив от ГЕРБ Костадин Димитров. Кмета на Пловдив, който иска да изсече 30 и няколко декара гора, за да построи тежко корупционен булевард, където конкурса го спечели, фирмата дава най-високата цена. Същевременно този булевард и тези дървета ще се секат без да има оценка за въздействието на околната среда, а тази оценка би показала, че десетки пловдивчани следващите години ще загинат и стотици ще се разболеят заради тази тежка глупост във вече задръстено, тежко задръстено кръгово движение при МОЛ, Галерия и Метро 1 да бъде вкаран още един булевард. Представяте ли си? Във вече задръстено кръгово движение още един булевард, за да отровим хората. Да не говорим, че тук тежко ще пострадат цените на имотите, защото този булевард ще повреди основна инфраструктура. Но за това ще има допълнително видео.